всички писания и спекулации, Митко Вербатов е футболист на Манчестър, остава в Манчестър, сега почива активно, събира си и началото на юли започва поредната подготовка съгласно програмата на Манчестър, така че каквото и да бъде изписано и основно в това беше в някои английски медии, просто така ви призовавам най-добронамерено, стъпвайте на това, на информацията, която взимате от извора. Митко няма тема, Митко Бербатов няма, той е футболист на Манчестър и ще продължи кариерата си там. Значи информацията, че се Райс Фъргюсън му търси нов отбор, не е вярна, така и да разбира. Ами, от тук нататък е какъвто и въпрос да ми бъде зададен в такава посока, точно така трябва да го разбира. Добре, благодаря.